И много често хората просто забравят колко е важно да дишат. Аз като гледам хора вървящи пред мене и видя дигнати рамене, извит гръбнак, и ако се загледам, виждаш колко им е плитко дишането, си казвам, този човек е под такъв стрес, защото когато си спокоен и когато всичко ти си в контрол на дишането си, се усещаш, че си отворен, че си готов да приемеш предизвикателствата на деня на живота и всъщност да ги преработиш по правилния начин, вместо да ги свиеш, затвориш като буркан или консерва и да си го носи с тебе за зимнина. И се натрупва всеки следващ ден Да, и става все по-затворено тялото и все по-трудно да се преработят емоциите. И всъщност, като не дишаш правилно ти и нямаш времето на спокойствие, тялото ти няма как да се възстанови от тежкия ден. Да, и ставаме като една тенджера под налягане, в която се събира налягането, докато някой ден тялото казва, аз вече не искам по този начин да живея, и се получават здравословните проблеми и почваме да тичаме да спасяваме ситуацията. Точно за да не стигаме до там е тази програма. Точно, да предпазим. Да отделим по 15 минути всеки ден, за да не сме после седмица в болницата.